Представители на община Несебър анонсираха какво ще се случва в града на ЮНЕСКО през новата календарна година, а освен това акцентираха и на предстоящото изграждане на едни от най-значимите обекти в съставните селища, на провели се допълнителни срещи на територията на община Несебър. По време на обсъждането в Несебър бе оповестено, че предстои да се продължи изграждането на следващата част от трасето на проекта Духовен път в Стария Несебър, където ще бъде павирана и маркирана пътната настилка по улиците Мена и Рибарска, както и част от улиците Месамбрия и Метрополитска. Присъстващите на срещата бяха запознати и с плановете за проектирането на реставрацията на храм Христос Пантократор. В Стария Несебър продължават дейностите по изграждане на игрище за мини-футбол. С пълна сила се работи и по създаването на културен център в новата част на Несебър и база на БКС. Заделени са средства за изграждане на бетонни алеи в новата част на гробищния парк, както и за проектиране на обреден дом. В новия град е предвидено да се проектира спортен комплекс, който ще бъде с подземен паркинг, спортна зала, подходяща за баскетбол, волейбол и художествена гимнастика, закрит градски басейн. В Слънчев бряг Запад продължават дейностите по изграждането на обществената сграда. Пак там ще започне проектиране и изграждане на улици. Предвидени са средства за проектиране на разширение на професионална гимназия по туризъм Иван Вазов Слънчев бряг.